Здравейте! Здравейте, скъпи Татяни! Честит имен ден! Ето така и всички останали, пак скъпи зрители, добре дошли на кафе. Но днес имен ден празнуват света Татяна и всички, които носят това чудесно име. Така че честит празник. Днес е празник на руските студенти, които празнуват на... Какво бе, Дари? Какво? Ох, Боже! Благодаря ти. Благодаря. Добре, каква е тази щуротия сега? Честите им места. Гала, за първи път това не е щуротия. Както винаги съм по-информирана от всички други. Знам кой е човека. По-късно ще разберете. Не ли какво шаро има? Майко мила. Аз се радвам, че вие го виждате, че се бях притеснил аз нещо да нямам проблеми. Да, много интересно, много интересно нещо ще се развие, уважаеми зрители, малко по-късно в нашето предаване. Имаме изненада, загадка, която аз ще отправя към моите колеги и също и към обаче, вас. Обаче вижте Крис Патрашко какъв респект вдъхва дори на серийните убийци, носят и кафе. Да, да, аз съм да повярвам. Авторитет. Аз не бих пил от това кафе. Не знам. Аз бих си пинал, де. За интересно ми става. Аз ще си пина, за да видите, че няма нищо страшно. Не ми пинете си, Роми, след малко ще ви кажа какво друго може да си пивате. Аз винаги съм се чудил това с имените дни, дето, примерно, днеска празнуват Татяна, Таня празнува ли? Да. Таня от Бургас. Всичко най- Танчето, моята приятелка, която ще ми оправи рамото. Сега, аз искам да питам, защо на именните дни в един прекрасен момент се оказва, че всичките имена, които започват, примерно днеска Татяна, всички имена, които започват с Т, и вече имат имен ден. Защо не е така? Защото, примерно, на някак... Нали се сещате, има примерно на Архангел Михаил и примерно и Анатолий ще празнува. И еди, какво си ще празнува? Така, сигурен, че ако е така да честим на Теню имения ден. Да, Теню Гогов, Теню. Това няма никаква лока. Трифонов ден си е отделен празник. Значи Трифон днес няма. Странна теория. По навик. Си честим на този, онзи. Да, навиците са опасно нещо. Искам сега да ви представя една много готина актриса, Риз Уидърспун, моя голяма любимка, която е пуснала едно много простичко видео в социалните мрежи, което обаче има всичко необходимо да стане хит. Имаш красива жена, имаш черен лабрадор, който близва тази жена и тази жена дава лайф коучинг съвети. Това просто е светата троица. Скри се, защото ме притесняваш, моля. Гледай на сам, Жорен. Така, тя дава много простички съвети как да ни потръгне живота и да се чувстваме по-добре. А именно, всяка сутрин да започваме с една голяма чаша вода, по 10 минути, поне на ден слънчева светлина да получаваме, т.е. малко като фикус ни третира Риз Уидърспун. От 30 до 60 минути четене на книга, без да се разсейваме. И това е най-сложното, аз не мога да го постигна, да се лягаме до 10 вечерта и да имаме поне 8 часа. Ама всичките са прекрасни съвети, разбираш ли? Това дали ги изпълняваме или не? И са много простички. Аз много се чудя на хора, които се хвърлят в някакви много странни диети, много страшни режими, защото търсят бързи резултати. Онзи ден една приятелка ми разказа, че е на кленова диета. И аз първи ли опиша каква е тази кленова диета, ти явно знаеш по поглед, те разбирам. Но Дарко не знае, затова на него ще му обясня. И на Криси, на зрители. Това е много особено. Не, две лъжици кленов сироп, две лъжици прясно изцеден сок от лимон, лют червен пипер и вода. И така на ден 9 чаши. Само това, нищо друго. Към дамата с красивата рокля, към мен се обърни с тия диети. Тя няма нужда. Айде, няма нужда. По принцип живота е простичък и трябва простички правила да се спазват. Ние сами много често си го осложняваме с неща, които са напълно излишни. Факт. Защото не сме постоянни просто. Да, да. Добре, обясни ти защо всичките моделки и модели имате... Стига бе, човек бе, какво е това чудо бе? Защо, до кога ще? Айде стига бе, че добре, видяхме те. Оф. Това... Да, ако не е отдолу Иво режисорани, да го хванеме да го разпочваме. Защо сте, примерно, тежите около 23 кг, обличате една красива рокля и после казвате, аз съм дебела. Така, по повод роклята... И лунни режими, чили режими, кленови режими. Всеки си избира сам каква диета да пази. Аз, нали, ви споделих и колко дебело иска. По повод роклята, аз изглеждам по този начин, поради една определена причина, която ще разберете малко по-късно. Добре, искам да ви кажа, че имаме толкова сладка гостенка, която идва от Родопите и казва, че жените са хубави и ли клещави. Така че, да. Така и това е жената, която ще накара всички ни да се усмихват. Ме днес ще имаме спектакъл от нея. Веселина Бабаджанкова ще бъде при нас. Бабаджанков е фамилията на съпруга, което означава дебел едър човек.
Тя казва, че е направила идеална комбинация между двете си имена. Весела дебела жена. Просто е прекрасна, чакаме с нетърпение. Идва от Родопите, пътува към нас, дано да няма премеждия по пътя, защото може би натам има повече сняг, отколкото много нас. Да, много ще бъде интересна. Наистина, тази среща. Аз искам обаче да продължа с една много гореща новина, буквално от последните часове, тъй като Жоро започна предаването с Риз Уидърспун. Аз искам сега да ви съобщя, че тази година церемонията по раздаването на Оскарите, която ще се състои Дарко на 27 март, който е и Международен ден на театъра, ще има водещ. И казвам, че това е новина, защото не се е случвало от 3 години. За последен път церемонията имаше водещ през 2018 година, когато беше Джимми Кимъл. След това през следващата година той трябваше да предаде щафетата на комика Кевин Харт, който обаче се забърка в един скандал. В смисъл, той бе принуден да се извини за хомофобски изказвания, които е правил преди това. Така или иначе не му разрешиха да бъде водещ. Церемонията тогава имаше сравнително добър рейтинг, поради което през следващите години също мина без водещ. Всички обаче вече са на мнение, че това да го нарека шоу, защото по някакъв начин е шоу, губи своят център, когато няма човек, все едно гала наистина тук на кафе без водещ. Не може, трябва да има водещ. За сега обаче неговото име се пази в тайна, т.е. тези дни аз ще проследя новината и ще ви съобщя кой е той. И сега набързо да дам един... Митко Рачков. Нищо не казвам, Даре, но като разбера първо на теб ще ти кажа и после ще го съобщим на всички други, но и той може да е. Не отричам, сред обсъжданите. Добре. Но сега да покажа един също великолепен актьор, като добър пример за отношение към за отношение на бащата към бъдещ зет или снаха, в случая към бъдещ зет. Вчера показахме едно недобро така, отношение на Гордън Рамзи към гаджето на една от неговите дъщери. Той звънеше по телефона, казваше, меко казано, казваше, че момчето е нежелано и просто го тормозеше. Ето сега ще ви покажа Марк Уолбърг, великолепен актьор, два пъти номиниран за Оскар и за Златен глобус, който дори тренира в фитнеса с гаджето на своята дъщеря, изключително приятелски се държи с него, представя го дори на останалите. Те еднакво облечени. Това според мен е много важно, това отношение. Разбира се, важно и да харесваш гаджето на дъщерята или на сина, но просто е чудесно отношение. Една любопитна подробност за Марк Уолбърг. Той без малко да стане престъпник, бандит вместо актьор, защото го арестуват едва когато на 16 години и защо набива едни виетнамци да им открадне бирата. И попада в затвора, да, осъден на 2 години. Не, на 2 години осъден, Жоре. Слава Богу, пускат го след 45 дни. Брат му го насочи първоначално към музикална кариера, след това към актьорска. Великолепен и чудесен актьор и чудесен баща. Но, може би, така, аз само да кажа, че аз така се държа с гаджето на дъщеря ми. Абсолютно, да се обърна сега от ефир. Тини, само ако я накараш да плаче, ще се превърна в Гордън Рамзи. Така. Беше категорична, имаше колебания. Майките и бащите не трябва да се месят в тези отношения, кой къде плаче. Тя пък много ще ти каже. Поздрави на Велико Търново. Много добре сте го възпитали, ама все пак обръщайте повече внимание на гаджетата, които си намира. Що бе, Жоре, ако ти поискат помощ, няма как да не се включиш. Няма се мешам сега в това на Дарето, нейните си лични взаимоотношения, но ако каже тати, проблем и... и Гордън Рамзи. Проблем. Попитах се да бъда либерален. Вижте, хора, няма нищо по-хубаво от това да бъдем млади, влюбени, но трябва и да си напомняме, че се появяват от време на време някои вредни навици, особено при мъжа, които вбесяват жените. Защо? Как особено при мъжа? Пак се мисля. Добре, ще те слушам. Жена омъжена, защо? Защото според едно изследване, по-стресирани са омъжените жени от свободните. Но... Той за женените мъже се отнася, ама... Говоря от името на жените. Така. Не обаче заради децата, а по-скоро заради мъжа. Защото във времето се получава едни неприятни емоции, свързани с техните навици. Примерно, един такъв навик е, когато един мъж реши, че трябва да се държи като детето и да бъде дете. В повечето случаи мъжете са деца до 43 годишна възраст. 43? Да. До тогава се държат по един детски такъв наивен
начин. Искат повече, обръщат вниманието на детето, като си играя, всичко е развлечение, всичко е празник. Не гледат така на сериозно на възпитанието на детето, докато ние майките се превръщаме в някакви цербери. Оправи ли си чантата, измири си зъбите, прибери си чинията от масата в мивката. Всичко това ние как изглеждаме в очите на детето? Като един строг родител. Защо? Mm-hmm. Защото мъжа абдикира в такава ситуация, иска да бъде по-забавния. Ето, например, аз цял ден се грижа за децата, за домашни, хигиена, възпитание. Дарко звъни на вратата, прибира се от... Само да попитам, кой цял ден кати до обяд си тук? Да, и аз това си помислям. Така се казва. Аха. Така се казва, по-голямата част на деня. А Дарко рита футбол с приятели. Дарко рита футбол с приятели, докато ти си грижи за всичко. Дарко се прибира и те му се мятат на вратата ти. Нали, колко ни липсваше. Ама вече им е писнало да им прави забележки. Да, защото на мама вече им писнало от майка им, което им прави постоянно забележки. Така че... Аз не разбрах къде е лошо. Навика да бъдете по-скоро приятели с децата. Ма и да това е хубаво. Те имат нужда от двете неща. Ето сега аз несериозен ли съм, че вчера ми се обади майката на Бояни, ми каза, че Бояни е охапал друго дете в детската градина. И сега на мен първото нещо, което ми хрумна, е, че той може да стане боксер като Майк Тайсън или футболист като Луис Суарес. И на второ място ми хрумна, че това не е добро поведение. И след това, просто като го взех аз от градина и му обясних, че не трябва да хапя детето по сериозен начин. Те трябва да са смесени. Хуморът си го питал, кажи сега, как го захапал тук или оттам или какво. Ако беше жена, сега да опитам как беше, ама сега се охапал момченце. Истината е, че при съвместно съжителство, както мъжете са досадни и дразнят жените, така и жените са твърде досадни с някои навици. Аз съм съгласна, че мъжете много дразнят, между другото. Освен, че се държат така инфантилно. Твърде често така са леко безотговорни, разхвърлени. Така смятат, че някой друг е длъжен да внася ред, хармония и да се дава уют в семейството, но пък понякога са безценни. Аз съм сред хората, които даже да ме дразни един мъж, искам да е вкъщи и да го има този мъж. Браво, аз пък съм на това мнение. Съгласна съм с всичко, което кажеш, само не мога да разбера къде пък ние ги дразним. Така, мисля си, не виждам с какво мога да дразня. Защото ние сме толерантни към вас и не показваме с какво ни дразните, и това ще остане дълбока тайна, защото все пак ви уважаваме. Но така ще се направя, че не съм чул за цялата тая пледуария и тема. Ако искаш, има и още мога да покажа. Давай, сипи. Да, аз мога да нося. Няма проблем. Мъжете носиме. Мъжете мога да носим сипи. Носите, но по-голямата част от времето прекарвате в офиса и така предпочитате, което също е много вреден навик, докато ние жените от работа се прибираме и започваме да готвим, да чистиме, да оправяме. Въпрос. Абе, не е точно така. Къде е офиса на Дарко? На стадион. Има дворазови тренировки. Много често отсъстват вкъщи, както по-голяма част от мъжете. Тази липса е много предпочитат, защото знаят, че като се приберат вкъщи, ще имат някакви задължения и предпочитат да си останат някъде там и да... Абе, не е точно така. Аз, ако трябва да бъда откровена, аз прекарвам повече време в офиса от Иво. Така че просто не бива така да дефинираме. Ти, Кристи, във всяко едно нещо си изключение. Не. Ти сега ще прекарваш денонощно май в офиса. Да, и денонощно в офиса, така че... Няма ли накрая да издадеш нещо, Криси? Аз подхвърлям, ма ти се мълчиш. Да, и понеже е много, доколкото знам, много модерно, съвременно това, което правиш, кога ще избухнеш с него, поне да попитам и аз в стилистиката на модерна? Да, наистина подготвяме един нов проект, един нов вестник в духа на качествената позабравена журналистика. Ще избухне на 4 февруари. Оле. Да, очаквайте нещо много интересно. Харесва. Името можем ли да издадем или не? Или го крием още? Ами, ще го издадем пък. Хайде да ви ще се казва Филтър. Най-новия седмичник на България. Хайде да бъде част на Филтър. Чакай, то още го няма. Ще тръгне. Чакаме. Да. Добре. Напишеш хубави неща за нас.